Общината през 2014 година продължи да работи по приоритетите от програмата за управление и постигна видими резултати по отношение благоустрояването на градската среда и подобряване условията за живот в града. Въпреки продължаващата криза в политически и икономически аспект и случилото ни се бедствие, ние се умяхме да запазим финансова стабилност и да надградим постигнатото от инфраструктурни, социални и културни проекти. Искам представянето на отчета да приключа със следното, че добре, че сред общините, които в годините изградиха опит и умения в областта на планирането и консултирането на политиките за развитие. В тази връзка ще продължим традицията прилагане на добри практики, надграждане на креативните идеи и устойчивост при проектирането на новите дейности. Предстои ни една година, която с оптимизъм очакваме, работата по новите оперативни програми, т.е. един свеж финансов ресурс от европейските фондове за реализиране на мащабните проекти, които са залегнали в интегрирания план за градско възстановяване и развитие, в частност и общинския план за развитие, периода 2014-2020 година. Стремежът ни ще бъде в посока Добрич, модерен град с исторически, културни, туристически, спортни забележителности и постижения, отворени за партньорство и сътрудничество. Мисля, че основната цел на този отчет е, освен че трябва да кажем какво сме свършили, да извлечем онова, в което трябва да положим още по-големи усилия. И в тази връзка аз имам така два въпроса. Първият е по отношение на финансите на общината. В отчета се казва, че се работи за по-голяма събираемост и за по-ефективно управление на финансите на общината, което личи и от изпълнението на бюджета. Вероятно, през месец феврари това ще го видим и анализираме. Въпреки това, аз си мисля, че тук има два въпроса, които трябва сериозно да бъдат обсъдени. На първо място аз бих поставила въпроса с преходните остатъци. Както в делегираната държавна дейност, които са над 2 милиона лева тая година, така и в местните отговорности, които са над 3 милиона лева. За мен това говори за неефективно управление. Но тогава, когато всички говорим държавата и синдикатите в това число, които аз представлявам, как единните разходни стандарти не стигат за покриване на дейностите в функциите, които те финансират, не може същите тези дейности да показват преходни остатъци. И това се вижда не само в общините, това се вижда когато изготвяме отчетите и в финансите. Много трудно ще докажем, че средствата, делегираните от държавата дейности не достигат. На всички равнища в държавните дейности за мен е необходим един пълен анализ, който да насочи по-ефективно управление на финансите в тази отговорност. Същото бих казала и за местните отговорности, няма да се спирам в подробности, но системите, които се финансират от местните приходи, също бихме могли по-ефективно да управляваме, по-добре да насочваме и повече проблеми на град Добрич да решаваме с тези пари, които имаме. Второто, което аз мисля да поставя, това е ефективността от работата, по-скоро резултатността от работата по проектите. Да, град Добрич, и аз приветствам това, прави всичко възможно за усвояване на много средства по европейските програми през програмния период, който вече се отива. Надявам се това да бъде и политика на кмета и на общинската администрация и за следващия програмен период. Това, което мисля, че трябваше да ни бъде показано, резултатността от усвояването на тези средства по различните проекти. И ще дам един пример, как аз го виждам, може и да не съм съвсем права. Примерно по енергийната ефективност и работата по фонд Козлодуй. Там, където сме усвоявали, каква е ефективността, какво показва това, за да може и за напред да се работи по този проблем. Така че за мен отчета изчерпва изцяло дейността, усилията на много хора. Мисля си, че обаче и като препоръка към следващата подготовка на отчетите, че хората, които работят, може по-добре да ги построят, малко по-европейски вид да има отчета, с по-малко думи да покажат повече резултатност и ефективност в управлението. Благодаря. Както знаете, с
промяна на закона, т.е. закона за публичните финанси въведе нови изисквания за отчета на бюджетите на общините. През настоящата година, съгласно закона за публичните финанси, до месец юли ние трябва да внесем отчета за изпълнение на бюджета за 2014 година. Един доста дълъг период след приключване на годината фактически. Точно в този отчет ние ще внесем и анализа именно на преходните остатъци, за да се види по какви дейности действително са останали тези преходни остатъци, които не бива за други дейности да се изразходят. Те са по направления, защото всяко, бих казала, недобросъвестно решение води до съответните наказателни отговорности. Тук обаче искам да коментирам, освен анализа, който действително ще бъде направен, защото така е редно във всеки отчет има анализ, да споделя и следното. Тази година, която измина, знаете, че преживяхме едно природно бедствие. Средствата от Междуведомствената комисия, които са ни изпратени, това е само един пример, от остатъчните дейности, от преходния остатък за следващата, т.е. за настоящата 2015 година, са именно в тази сума. Една част. Голяма, тъй като процедурите започнаха в края на 2014, те продължават и чак когато имаме фактически избрани изпълнители, тези средства ще бъдат оползотворени със съответните дейности съгласно закона за обществените поръчки. За няколко такива проекти са точно в частта местни приходи, преходните остатъци. Така че няма място за безпокойство в тази посока. Що се касае за резултатността на проектите и по-скоро визирането като пример на дейността енергийна ефективност, ще кажа следното. Всички сте свидетели, че почти в края на лятото и началото на есента бяха приключени дейностите по санирането на двете сгради, ДКЦ-2 и основно училище Панайот Волов. Съгласно закона за енергийната ефективност се осъществява след това мониторинг на всички дейности, които са направени, какъв наистина резултат от икономия, било на ел енергия за осветление, на газ за отопление и всички инсталации, които са рехабилитирани. Така че процесът ще продължи така, както ние го наблюдаваме за сградите, по които проведохме мерки за енергийна ефективност през предишните години. Сградата, в която се намираме, знаете, че беше санирана чрез договор за гарантиран резултат и всяка година ежегодно и в отчета за дейност енергийна ефективност, който ще влезе до края на месец март при вас за заседание съгласно закона, ще бъдат именно внесени числата, за да видите развитието именно на резултатите от икономиите. Така че този процес е неминуем. Ние сме задължени като приложим мерки за енергийна ефективност да осъществяваме мониторинг и резултата да се движи в рамките на годините за откупуване на тази инвестиция. Понякога са 5, понякога са 7 години. Така че резултатите от работата на проектите продължава и тя е част от системата за мониторинг, въведена с законодателството в Република България. За европейските програми, т.е. за средствата, които ние усвояваме по оперативните програми, мониторингът се осъществява по критерии, които са одобрени от управляващите органи. Те продължават наблюдението си, така че вие ще имате възможност да се запознаете с тези констатации в нашите отчети.